дошли на всички деца, на родителите, на всички гости на ресурсния център. Добре дошли! Днес, 21 е ден, световен ден на хората с синдром на Даун и това е повода да се събереме тук. Благодарим на всички, че се отзоваха. А сега ще дам думата на Фани, която е майка на Ники и е член на Сдружението на родителите на деца с синдром на Даун. Заповядай, Фани. Ще ни кажеш повече за този ден. Световният ден на хората с синдром на Даун, 21 март, се отбелязва за 8 поредна година. Тази дата е избрана, защото март месец е третия месец в годината, а това представлява 3 копия на хромозомата 21. Уникална за хората с синдром на Даун. Всяко дете с синдром на Даун е уникално, като всяко друго дете. Неговата емоционалност, постижения и развитие могат да донесат много радост и удовлетворение за близките и за хората, с които живее и които са негови приятели. Усмивката на едно специално дете е нещо необходимо и постижимо. В България днешният ден се отбелязва за 4-та година. Ние, родителите и специалистите от ресурсния център в град Търговище, също се присъединяваме към тази кауза и желаем да накараме хората да говорят за синдрома на Даун. Ще го направим точно днес, като отпразнуваме заедно този важен ден за нашите слънчеви деца. А сега една много приятна изненада. Поканили сме тук и Пипи. Но къде е Пипи? Я да видим, виждате ли я там някъде? Пипи! Хайде да я викаме заедно, да дойде. Пипи! Пипи! Къде си? Ела, Пипи! Здравейте, деца! Днес аз имам много важна работа. Трябва да напиша писмо до моите приятели, за да дойдат тук при нас, да играем и да се забавляваме заедно. Съгласни ли сте? Да! Ох, къде ми е химикала? Написах писмото, пускам го в тая почтенска кутия и се надявам моите приятели да дойдат. Колко много приятели имаме тук. Здравейте, аз съм Томи. Здравейте! Аника, а това е моята сестричка Аника. Здравейте! Някой да ни оставя случайно писмо за нас? Има ли писмо за нас? Да, идвал ли е тук да пише? Нямам търпение да намеря това писмо. Къде ли е това писмо? Не мога да го намеря. Тук пише после. Искам аз. Томи и... Аз ще читам! Така е, като имаш малка сестричка. Искам аз да го прочитам. Не, аз ще читам. Томи и Аника да дойдат на празник в ресурсния център. Облекло шарено. Ето шарено. Там ще бъде много забавно в игрите. Ще се включат Никол. Пляскайте за Никол. Милена. Ралиса. Бурай. Юлия. Люби.
Как да скажете игрите? Те игрите няма да бъдат забавни. Искате ли да играем, деца? Да! Хайде да започваме тогава. Деца, обичате ли да оцветявате? Да! А искате ли да оцветите шарени чорапи, такива като моите? Да! Или Да! ето такива? Хайде за всяко детенце има готови чорапи. Искаш ли да? И майките могат да помагат. Хайде. Ето Можеш ли като моето дете? Айде да дойдеш с мен, Райчо. Айде да. Сега. Още една игра. Да Още бъде една. по-интересно от това Ти ли ще оцветяване. измислиш? Аз предлагам да е то. Аз предлагам да търсиме чорапи. Искате ли да търсиме чорапи? Да! Аз ще се взема раницата и на никого няма да кажа какво има в тази раница. А сега да видим кой ми търпа раницата. Айде да видя. Искам сега да извикам Никол да дойде тук при мен. Ники! Приготвям тайната чанта. Да, Ники, искам сега да бръкнеш в турбата и да извадиш същия цвят като този. Оранжев. А на мене повече пък ми харесва това. Искаш ли да намерим същия цвят? Пак да погледнем. А трябва ли да бъде същия свет? Такава е играта. Така, всяка игра си има правила и правилата трябва да ги спазим. Точно така. Всички, които сте оцветявали, ще имат тайна в тия пички. А какво ли ще има в другите? Ръкавици, шапки, Знам, ще видим. потници. Сега искам да извикам Миленка. Да извадим зеления цвят. Хайде да го вземеш. Нима има също чорапки. Хайде, ето виж, Ники ще шипува. Хайде. Заповядай. Какво има вътре? Чорап? То се рисува. Да. Раница. Рани, с тебе ще зелени. Браво! Сега ще повикаме Юлия. Юле, съдай ми Юлина. С тебе ще търсим ето този цвят. Жълтия. Точно за теб. Има жълтото кавична мария. Ще е много модерни. Ето. И още една за Да, жълтото пакето. И сега е ред на Борай. Айде, Борай. Това е за теб. Който оцветява и помага, заповядай.
Намерих нещо. Това е моето. Така ли?